Девети блок, между другото, пуснаха водата. Ама Майя пуснаха навсякъде. Тук между етажите гледам, тръгна някаква... Видях на седмия етаж, тече вода. Тук е по-слабичко. На втория и на третия, етаж съм. Да, айде да видим нагоре какво става. На четвъртия е по-слабо. Само капе лекичко. На петия има сериозна локва там. Шестия се наводнява стабилно. На осмия има локва и подозирам, че от тук тръгва. Ами да, много съм добра. Ето. На деветия няма абсолютно нищо. Тръгва от осмия към седмия. Дали? От горния етаж към моя етаж. Аз като ви казвам, че съм магнит за катаклизми, нали? Да, много готино. Ами, чакам да видя дали до края на деня блока просто ще се разпадне.